А този триумвират ще се продължи до 24 април. Тогава? До националната конференция. Ми тогава затова правим националната конференция, за да кажем какво ще стане. Нека да чуем делегатите от цялата страна. За сега почти всички структури застават зад нашия неоспорим лидер, господин Ахмед Доган. Но на конференцията ще видим. Желанието ни е той наистина да поеме отново оперативното управление на партията, но все пак той се оттегли и като почетен лидер, ето виждате, когато трябва, се намесва и оперативно. Той е гаранта, че ние няма да изменим на нашата кауза, че партията ще се развива в правилната посока, най-вече от гледна точка и на националната сигурност, и на спокойствието на гражданите на България. Човек трябва да се е доказал вътре в партията, човек, който не е изменял на партията, човек, който ще държи на нашите идеали, на нашите цели, на нашата кауза. Ние сме много голяма организация, имаме към 70 000 членове. Аз съм сигурен, че има такива хора вътре в структурата, но все пак, пак казвам, да оставим тези 1000 делегати да си свършат работата. Еми, долу-горе това, което се приема на, като цяло на конференцията, че структурата в Разград застава зад своя незаменим и единствен лидер, господин Ахмед Доган.